Скъпи съграждани, старозагорци, българи! 3 март е свята дата за нас. Свята е, защото на тази дата се възстановява българската държавност. Това е рожденната дата на новата българска държава. Това е рожденната дата на българския дух, на нашата национална идентичност, на всичко това, което ние представляваме днес. Ние не знаем какво щеше да бъде България без петвековното робство. Няма как да знаем. Но знаем каква щеше да бъде България без жертвата и подвига на хилядите загинали за нашата свобода, за нашето отечество. България нямаше да я има, ако не беше този подвиг, ако не беше тази саможертва. Като гледам толкова много старозагорци, хиляди на брой, които са се събрали днес да почитат паметта, да отпразнуваме заедно националния си празник, аз съм сигурен, че този дух е жив. Аз съм сигурен, че Стара Загора помни. Помни 14 500 избити старозагорци по време на боевете. Помни пожарищата, помни руините, от които днес е създаден този град. Щом помним, щом пазим паметта си, значи ние имаме бъдеще. Поклон пред паметта на героите, поклон пред вас, старозагорци, за това, че успяхме да запазим паметта на своите герои. Благодаря ви.